Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моят канал. Днес съм ви подготвила една много интересна рецепта, която не е много типична и често срещана. Става дума за един кекс с авокадо. Да, както виждате, имаме авокадо. Доста интересна рецепта. Надявам се, че ще ви допадне и че веднага ще се захванете и вие да направите този вкусен кекс. За целта са ни необходими, както виждате, 2 броя авокадо, не много големи на размер, една чайна лъжичка лимонов сок, 220 грама масло, което съм оставила на стайна температура да омекне. Също се надявам, че е достатъчно омекнало. Какво още ни е необходимо? Необходимо ни е, както виждате, 200 грама кристална захар. Ще добавя и една чайна лъжичка ванилия, щипка сол, 4 яйца, бак пулвер ни трябва, общо взето около едно пакетче. Друго, което ни е необходимо, е брашно, 350 грама. Трябват ни и 50 грама бадеми, натрошени, смлени почти на брашно. И другото, което ще добавя, е 30 грама маково семе. Това е за основата на кекса. След това ще има и глазура, но за нея по-нататък в видеото. Първата стъпка, с която ще започна, е всъщност да размеша сухите съставки, а именно ще умеся брашно, ще разбъркам, извинявам се, брашното заедно с бак пулвера и заедно с счупаните смлените бадеми. Така. Добавим и бадемите, след което разбърквам хубаво. Така. Някои парченца са една идея по-големи, но мисля, че на никой няма да му пречат и няма да се усещат като нещо неприятно в готовия кекс. Така, след като съм ги размешила хубаво, сега ги оставям на страна, за да започна смесването на другите продукти. Оп, едното яйце избяга. Както виждате, в една купа съм почистила, така, вече виждате, съм почистила 2 броя авокадо, като сега ще ги намачкам с помощта на вилица. Едното не е толкова мекичко, така че ще ме затрудни леко, но аз няма да се предам. И накрая ще постигна целта си. Авокадото е вече добре намачкано. Така, имаше известна борба, но в крайна сметка победих и успях да го намачкам добре. Сега към него добавяме и една чайна лъжичка лимонов сок. Сместа доби кремообразна консистенция и сега добавяме омекналото масло. Както и захарта. Ванилията. Пак напомням, една чайна лъжичка течна ванилия. Щипка сол. И сега разбъркваме много добре, като за целта ще използвам миксер. Разбъркахме много добре и сега започваме да добавяме яйцата едно по едно. Добавяме едно яйце, разбъркваме хубаво с миксера, след което добавяме следващото и така нататък. Виждате, сместа доби една кашоподобна консистенция и сега започваме внимателно и бавно да добавяме сухите съставки, с които започнахме в началото.
Добавям първо малко от брашното. След което ще разбъркам хубаво. А сега ще добавя и малко от прясното мляко. И пак ще разбъркам. Отново добавям брашно. И сега добавяме и останалото мляко, при което отново хубаво разбиваме. И сега остана да добавим последното брашенце. И накрая добавям така любимото ми маково семе. Някъде по екраните ще оставя линк за предходната рецепта, която го използвах. Лимонов сладкиш с маково семе. Резултатът беше уникален. Така че се надявам, че ще сготвите и други сладкиш. Това е готовата объркана смес. По стара традиция опитах още в този вид. Сигурна съм, че всяка една от вас, всеки един, който готви всъщност, облизва бъркалките, лъжиците и всичко, докато прави сладкиши. И тук направих същото. Много е вкусен. Авокадото по принцип го асоциираме с салати, някакви такива солени ястия и предястия. Но в този случай се получава една изключително приятна, лека комбинация. Всички продукти се допълват изключително добре. И съм очарована. Крайният резултат е уникален. Сега сместа ще прехвърля в една тавичка, която виждате, че съм предварително покрила с малко мазнинка и брашенце по всички части. И сега внимателно изсипвам така получената смес, която е малко гъстичка. Сместа вече е в тавичката. Виждате, горе-долу е тук към средата, като той ще се надуе след това. Сега ще го оставя за известно време така, тъй като чакам фурната ми да загрее до необходимата температура, а именно 180 градуса. След като загрее, поставяме кекса и оставяме за около 1 час, като разбира се проверяваме и ако преценим, че е готов и по-рано, съответно го изваждаме от фурната. Кексът е напълно готов. Вижте колко се наду и как на места се разпука, което на мен лично много ми харесва. Как изглежда? Чудесен е. На места се е разпукал. И сега ще го оставя за известно време да изтине. А през това време ще направя глазурата, с която след като изтине ще го залеем и ще украсим. Кексът е вече изваден от тавичката. Вижте колко добре равномерно се е изпекал навсякъде. Уха е страхотно и сега се захващам с приготвянето на глазурата. За глазурата са ни необходими 125 грама пудра захар, както и 3 супени лъжици лимонов сок. Една... Две. Три. Разбърках добре, тъй като при мене пудрата захар беше се малко увлажнила
и беше станала на бучици. Разбърках доста добре, старателно, за да мога да ликвидирам всяка една бучка. И сега виждате как хубаво се получи. И идва ред на глазирането. Започваме да глазираме нашия сладкиш. Сега върху глазурата поръсваме с натрошени на ситно бадеми. Сладкишът ни е напълно готов. Вижте как се получи. Намазах го с глазурата, след което поръсих с натрошените на ситно, почти на брашно бадеми. И тук-таме оставих по някоя шоколадова перличка. Виждате, с различен цвят са, бял или кафяв шоколад. Те са единични за разкош. Благодаря ви, че гледахте отново моето видео. Ако ви е харесало, ще се радвам да се абонирате за канала ми и да ме подкрепите в моето начинание. Знаете, че аз не съм професионален готвач, но идеята на каналът ми е да готвя различни рецепти и да ви показвам точно как се получават различните етапи, през които минаваме, докато стигнем до крайния резултат, на места как не ми се получават и по този начин взаимно да се учим и да си даваме съвети. Благодаря ви за вниманието. Желая ви хубав и усмихнат ден. Да ви е сладко и до нови срещи!